игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Добре, време е Don't да take разпия. Sanchez! Don't take Sanchez, не взимай. Ти кое ще избереш? Кое мотор ще избереш? Тайна майна! Айде кажи ми бе. Хакучуто бе. И аз така. Ей, копирач! Погледни ме герой, молите се. А, what the fuck? Един готин. Всеки път изглеждаш коренно различно. Видя ли ме? Да. Не изглежда ли готино сега? Направо къртин. Къртия. Това бело готино яке. Мале, човек сега ако знаеш как изглежда това, вау. За 5 кинта. Готино яке за 5 кинта. Леле, мале, много готино яке явно. О, тук директно се завива. Аре, май френд моторчо. Леле, ще го прескоча. Не! Прескочи ли го? Падах по кяла. Ти си от... Аз много газ му дарох. Аз не знаех, че няма преграда. Добре, тука нещо не... Няма ли рампи, бе? Ти какво си хвостна, бе? Това ли е правилното, де ти прати? Да. Че не е това правилното. Това е. Не само обаче, аз съм 13-ти. Аз съм на пета позиция. Ох, тука ми се зависи от... Това колко ми ли е? 2,7. Леле, ето ги лупингите, бе! Браво, смазах се като да не кажа като какво. Оооо, бич! Мале, мен как ме блъснаха! Мен как ме блъснаха, това не е истина, не си имам брутален късмет обаче. О, Мале, аз правя лоурайд и такива по отрави, човек! Днеска е много откачен ден, аз съм на пето място вече. Аз съм на седна позиция. What the fuck? Човек направи това, дете го правят с бемхиксовете. Вау! Не буте! Браво е, пич! Не те бутнаха, сори. Ева ти права, не на тебе. Леко объркахме пътя. Не леко, а много го обърках по дяволите. На 8 позиция съм. Да, съм на 6-та. Е, брат, спри да ме блъскаш, бе, баси нагля тип, човек. Ама аз мога да блъскам, ти какво си мислиш? Опа, айде, той отиде някъде в... чекпоинта! О, фак. Сериозно ли си изпуснал чекпоинта? Добре, бе, някой ми звънна, пускай, бе, човек и прекак... Не се еме от джиден. Тази мишка не... Фак. Много гадно се изтърпи. Пълен фейл. Просто нямам думи. Как съм хванал чекпоинта и аз не знам. Аз съм си на пето място. Аз съм си на 8 място. За сега като гледам. Айде. Диди и бам. Какво това е яки кресторил ви, да? Това е Тузарко Самаско има, както виждате. Това е... Това прилича много на моето, човек. Абе, да обърнем ли трябва, бе? Зад нас не те натръгнем. Да. 700 вилера хайп! Ох, аз си взех буста и се изстрелях като идиот. Мерси, че ме путате. Е, аз съм последен, бе! Това не става ли, бе? Опа, айде фърлих се. Понайдем пикачи. Аз съм на първа позиция. Тоя трик не стана. Изфърли ли се вас? Не! Опитах се да изкоча директно от скокчето нагоре. Това тук е много хардкор, бе. Кое е хардкор, бе? Това е изи, бе. Как така, бе?
Браво бе, Злати. О, тук има това с пейките ли бе, браво бе, е това е, това е да се чува. Миляне, ти ли го минал бе? Браво. Не, не, какво направих, какво направих? Аз даже си приземих без да умра! Ха-ха-ха! Първото място е мое, битчес! Айде, айде! Ой! Хазарте, спри да пишеш на това! Да. Спри да пишеш на латиница! И аз се приземих перфектно, сега само че умрях. Значи не перфектно. Бог бе! Фарфуй! Аз призвивам точно върху чекпоинта, така че да умрем. Хазарт е спри, казах. Абе, това ли беше от хардкор? Не знам, може би да. Леле, влизаме в тунелите, нада! Уху! О, това винаги ми е било много гадно. Направи бе, ма умник! Илян, чуваш? Някакво леко съм е бутнал. И мене ме бутаха много. Ох, с тия тунели е... Пълна ненормалщина! Само да попитам чекпоинта ми къде? Ако не е тайна. Фак. Три майко мило. Той е напълно на обратна посока ли бе? What the fuck? Знаме, къде сме бе? Иляне, сгрешиме пътът бе, човек. Не сме го сгрешили. И вие не го сбъркахте бе! Иляне, не сме на там бе, момче. Ха-ха-ха-ха! Рип, Иляне. Иланката, рип! Трафлете в черния канал. Къде си ви, Иляне? Та бе, бокути! Иляни ме лаже на... Там сме, там сме. Ударих се точно пред... Ударих се точно пред чек... Браво, Злати, браво. Ох. Няма ли да излезем от тая тиня най-накрая, бе? Ей, най-накрая, браво. Сетихме се. Леле, още много чекпоинтове, бе. Дай му моето момче. Това позиция си, бе. Аз ли, бе? Да. Аз съм зад тебе, човек. А. Дишате си в потните вратове, така ли? Браво. Да. Не е много... Надира. Да. Ох, браво, че влака беше минал вече. А, да. Леле, разкарай се от тука, бе! Махни ми се от пътя! Ево, ба! Кво става, бе? Ох, гати тъп! Къде той, бе? Ох, той навътре ли се влиза, бе? Умрах от бидон! Бидон, пауър! Е, това направо... Илян бидона! Бидон лав. Ой! Абе, това било на следващата пряка. Аз не гледам. What the fuck? Отскачам от релсите, човек, от скучи. Абе, човек, това вътре. Къде да спада? Това е вътре, бе. Вътре, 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 само вътре. Само от ни, бе. Ей, напаса, кой? Мале, кой му е дал книжка на тоя, бе? А, на тебе, бе. Вас спирай по светофарите, бе, човек. Да, да. Уу! Бе, сега съм близо. Не! Не! Не, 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 не! На какво се изтърбуших, бе? What the fuck? Човек, на среднището паднах и умрях. Иран, ти ли си зад мене на трета позиция? And finish time, bitches! Е, това е!
първо място.